Прекрасни! Днес съм ви подготвила кратка тренировка с еластик. Поставяме го над колената и започваме с първо упражнение. Това са нормални клекове с 3 пулс. Клякаме долу. 1, 2, 3. Горе. 1, 2, 3. Горе. Работим 40 секунди. Почиваме 15. 1, 2, 3. Горе. 1, 2, 3. Броите си. Фокусирайте се върху самото упражнение, когато тренирате. Не върху задачите, които ви очакват след това. Те няма да избягат ваши са си. Имаме време за още едно. Горе. Продължаваме на пода с мост. Повдигаме дупе, отваряме колена, връщаме долу. Повдигаме дупе, отваряме колена, връщаме. Контролирано. Повдигаме, отваряме, връщаме. Все едно искате да изтласкате пода далеч от вас. Как са кръчетата? Започнаха ли да се подпалват вече? Не отпускайте дупе. Може да докоснете леко пода. И почивка. Завъртаме се на колянна опора. 4 лапи. Ластика на същото място. Наместете го, ако трябва. Стабилни. Стегнат корем. Изнасяме. Крак в страни сгънат. Ритник в страни правим. Контролирано движение. Не просто някакви си махове. Дишваме. Издишваме като акордеон. Много контролирани движения. Вие контролирате еластика, не той вас. Продължаваме с магарешки ритник назад. Започваме след 5 секунди. Готови. Старт. Не отпускайте корема. Стабилни сте. Нищо, че еластика ви оказва съпротива. Окажете му и вие. Дишваме. Издишваме. Правете го шумно и нека фокуса ви бъде върху самото дишане. Почивка. Завъртаме се на другата страна или вие може да останете на същото място. И започваме с ритник в страни след 5 секунди. 3, 2, 1. Старт! Повдигаме, контролирано връщаме. Стегнат корем, стегнато тяло. Покажете му на ластика кой контролира положението. Дишваме, издишваме. Дишваме, издишваме. Фокус върху него. Ритник назад. Магарешки. Започваме след 10. 5. Заемаме хубава позиция, стабилна. Почваме. Дишваме, когато повдигаме крака.
Издишваме наобратно. Контролирано движение. Не просто някакви си махове. Когато тренирате, наистина правете самото движение с голям контрол. Може би физическите упражнения са единственото място, където ние трябва да прилагаме контрол в живота. Достатъчно. Завъртаме се по гръб. Наместваме си ластика пак хубаво над колената. Сгъваме колена към гърдите. Отваряме крака встрани, събираме. Отваряме, събираме. Като акордеонче. Представете си го с ръце, даже може да го направите. Отваряте, събирате. Отваряте, събирате. Дишваме, издишваме. Дишваме, издишваме. И това беше щастливия звук. Изправяме се, махаме ластика. И това беше тренировката за днес. Ако искате, можете да направите 2-3 кръга от нея и с останалите ластици, започвайки от най-лекия. И това ви е достатъчно за днес.